като Астрадамус. Б като Бойко. В като Важно е пари да влизат в джоба, нали? Г като Гейо. Д като Дебилно Е като е един пирон не мога да забия. З като И знаем какво следва. И като и Идиот. К като Каналът ти умре. Л като Лъжа, Слави. М като Мали, всичките сте много мазни. Н като Няма да гледам, Слави. О като Олигофрен. П като Писката ми стана, Слави. Р като Русия. С като Свиня мазна. Т като Та пак.